И ако едно нещо по пътя отиде на майната си, нещо винаги отива на майната си, аз няма да се отказвам да правя нещо, само защото не ми се е получило от първия, третия, петия или 10-тия или 55-тия път. Но повечето хора изключително злобни същества. Здравейте, аз съм Катя и това е Get Ready to Talk. Нещо, което ме направи впечатление е това колко злобни са хората. Аз не разбирам защо. Не говоря за 100% от хората, но повечето хора изключително злобни същества. И това не е нещо, което виждам само при възрастните, това е нещо, което наблюдавам абсолютно навсякъде, във всяка една възрастова група, при лапетата, при тинейджерите, при възрастните. И не го разбирам, защото сме гледали така, че ти трябва да бъдеш добър, мил, учтив, че не може просто да се заяждаш с някого без той да ти е направил нещо, например. И за мен това бяха някакви бейсик неща, т.е. някакви бейсик работи от типа на чувство за отговорност към чувствата на другите, отговорност за своите действия. И аз мислех, че всички хора имат тези качества. И се оказа, че това е нещо доста рядко срещано. И това не го виждах само в училище, и това не е бил проблем само на моето училище. Просто, че хората на моята възраст глобално са много злобни. И то много примитивно злобни. Просто дори не мога да го обясня. Имат някакво чувство за превъзходство над теб и чувството, че могат да си позволят да се държат както си искат, без да носят някаква отговорност за чуждите емоции, което за мен е било много странно. Мисълта ми беше, че нещо толкова елементарно като добри относки или разбиране или уважение или емоционална грамотност са толкова рядко срещани неща в днешно време и толкова малко хора искат да го прилагат, че да си добър човек вече е достатъчно. Ако вие сте отговорни, дисциплинирани, имате някакви принципи и морални ценности, вие вече сте достатъчни. И някакси от това, което аз съм видяла, хората се делят на две групи. Едните са тези, които не си дават абсолютно никаква сметка за своите действия, емоции и начинът, по който се държат с другите и своя майндсет. И хората, които си дават твърде много сметка за всичко това и изискат твърде много от себе си. И в интерес на истината, аз съм на мнението, че човек, за да постигне нещо, трябва да иска малко повече от това, което може да направи. Защото в момента на мен ми е изключително трудно да говоря пред камера. В главата ми е някаква абсолютна каша, никога не съм обичала да говоря. Но човек, за да успее да направи нещо, по моето лично мнение, винаги трябва да изисква от себе си малко повече от това, което може да направи физически. Защото колкото по-висока летва се задаваш, толкова по-висок резултат ще постигнеш. Но, въпреки това, границата е много тънка, защото в един момент ти можеш просто да бърнаутнеш от това, че имаш твърде високи изисквания към себе си. И според мен тук фокусът е в това да се концентрираш върху една сфера. Тоест да използваш енергията си икономично. Грубо казано. Ако се опитваш да правиш три неща, ти няма да си толкова добър в тези три неща, колкото добър би бил ако правиш само едното нещо и си беше концентрирал само върху него. И заради това моето мнение е, че we should take one step at a time. В живота си е хубаво да изберете едно нещо или две неща и да се концентрирате първо върху тях и след това, когато станете достатъчно добри, да преминете към следващото. Защото ако решите да правите всичко заедно, имате високи изисквания към всяка една сфера, вие естествено няма да успеете да ги изпълните, ще бърнаутнете, това изисква изключително много енергия, изключително много концентрация. Нещо, което хората не осъзнават е, че
Няма нищо постоянно и няма нищо, което да е константа в този живот. Днес е едно, утре е друго, всичко постоянно се променя и включително се променя и някакви неща, свързани чисто с нас и нашата биология и нашата физика. Ние всеки ден сме различен човек. Предвид, че в нашия живот абсолютно постоянно се случват някакви събития, които така или иначе малко ни влияят и поради това ние дори да не искаме, постоянно съвсем лекичко се променяме без дори да го осъзнаем. И няма нищо постоянно. Същото важи за нивата ви на енергия. Това, че днес имате много енергия, не значи, че утре ще имате същата енергия. Това, че днес вие можете да дадете 100% от себе си, не значи, че утре вие ще можете да дадете 100% от себе си. И ако вие искате да се съсредоточите върху нещо, което искате да правите, вие трябва да си давате сметка, че ще трябва да се съобразявате с това колко енергия имате днес. И ще трябва да познаете тялото си. И колкото по-бързо опознаете тялото си, толкова по-лесно ще ви бъде. Защото аз днес имам енергия. Мога да запиша 2 видеа, да ги включа в същия ден и след това 3 седмици да не записвам нищо, защото няма да имам енергия. Продуктивно ли е това? Не знам. Ние няма да говорим за продуктивност. Опция ли е? Не. Пък идеята е да правим нещо постоянно. Затова използвайте времето, когато вие имате енергия, за да може да правите малко повече за дните, в които вие няма да имате същата енергия. Важното, когато човек си поставя цел, не е само пътя към тази цел. Важно е, когато вие си поставите цел и достигнете тази цел, вие да седнете и да видите, да разгледате, да се насладите на това, да усетите удоволствието от постигнатия резултат. Защото ако вие не отделите достатъчно внимание на това, че аз направих това, аз постигнах това, аз се справих, вие ще омаловажите резултата си и няма да имате мотивация да постигате нещо друго и да постигате каквото и да било. Твърде високите изисквания към себе си могат да доведат до перфекционизма. Поради някакви причини в обществото ни е прието перфекционизма да се смята за нещо хубаво и полезно, въпреки че какво всъщност е перфекционизма? Това е желанието да направиш всичко идеално според картинката в главата ти. Всичко точно така, както ти си го замислил. И ако едно нещо по пътя отиде на майната си, нещо винаги отива на майната си, ти се отказваш, защото искаш да направиш всичко идеално или да не го правиш въобще. И това е нещо, което ме спира от това да растем, защото винаги е по-добре да направиш нещо на 30%, отколкото да не го направиш въобще. 30% е нещо, 0% е нищо. Ако искаш да се занимаваш с някакво хобби, но нямаш достатъчно време или енергия, винаги е по-добре да отделиш поне 20 минути днес, отколкото въобще да не си се занимавал. Но голяма част от хората предпочитат или да правят всичко перфектно, или въобще да не го правят, въпреки че не осъзнават, че ние не можем да правим всичко перфектно. Това не зависи само от нас, това зависи от абсолютно голямо количество фактори, които постоянно се променят. Къде идва перфекционизма? Според мен той е свързан с страха от това да правим грешки. Също нещо, което ни дърпа назад. Защото хората постоянно правят грешки, тъй като не са машини. Ти можеш максимално да се стараеш да не правиш грешки. Но колкото повече те стараеш да правиш грешки, толкова повече ти навлизаш в перфекционизма и в това всичко или нищо. И колкото повече те стараеш да правиш грешки, толкова по-малко действия ти правиш, за да достигнеш своята цел. Това е защо аз се отървах от своя страх, от това да правя грешки и просто правя нещата и си казвам, ако направя грешка, това е нормално, аз съм човешко същество, всички човешки същества правят грешки, аз няма да се отказвам да правя нещо, само защото не ми се получи от първия, третия, петия или 10 или 55 път. Ще се опитам, разбира се, да намаля шанса да направя тази грешка отново, но си давам сметка, че това няма да ме спре от желанието ми да правя нещо за себе си. Да правим грешки до някъде и от нашето детство, и от страха да бъдем съдени или осмяни.
по някакъв начин, страха да се почувстваме глупави и нищожни. И в такива моменти аз просто се замислям за това, че всъщност всичко това няма значение. Ние нямаме значение, живота няма значение, нищо няма смисъл. Тази планета е просто една трохичка в цялата вселена и всички ние сме абсолютно безсмислени и тази малка грешчица, която ти си направил, също е абсолютно безсмислена и абсолютно не си струва да седиш и да мислиш за нея и да ти е гадно и да те е срам или каквото и да било, защото просто няма абсолютно никакво значение. Надявам се да сте чули нещо полезно, надявам се да сте чули нещо, което ви е харесало, нещо, което ще ви направи деня по-лесен, живота по-смислен и с това ви пожелавам хубав ден, вечер, лека работа, приятна почивка и чао!